Колкото по-рано една компания се подготви за експанзия на международните пазари, толкова по-добре. Предприемачите трябва да мислят глобално, дори в началото да са фокусирани върху местния пазар. Това коментира в интервю за Bloomberg TV България Пиер Антуан Дусюлие, основател и изпълнителен директор на IBAN First. За трета година компанията организира своята мащабна регионална конференция CE Regional Business Summit, която се проведе в края на миналия месец в Букурещ. Пиер Антуан ни разказа за възможностите западните компании да пробият на източноевропейските пазари и източноевропейските компании да навлязат на пазарите на Запад. Пиер Антуан, разкажете ни за CE Regional Business Summit. Кога започнахте да провеждате това събитие и каква е целта му? Започнахме преди 3 години и сме много щастливи от успеха на това събитие. Започнахме да го провеждаме, защото вярваме, че е важно да покажем, че компании като нашата, която е белгийска, могат да развиват успешен бизнес в Централна и Източна Европа. Искаме да покажем, че има цяла екосистема от компании, които излизат на международните пазари от Централна и Източна Европа, че ние помагаме на тези компании и сме щастливи, че сме част от тази екосистема. Това е целта на нашето събитие. Темата тази година е как могат компаниите от Източна Европа да излязат на международните пазари. Защо избрахте тази тема? Избрахме тази тема от гледна точка на белгийска компания. Белгия е малка страна. Ако искате да развивате голям бизнес и имате много работа, трябва да растете на международните пазари извън Белгия, ако сте белгийска компания. Същото и с бизнеса тук. Има много малки държави и ако компаниите в тях искат да растат, ако ги ръководят предприемачи с големи амбиции, те трябва да превърнат бизнеса в международен. Ако, например, сте румънски предприемач, трябва да мислите глобално, да сте отворени за възможностите, за да можете и да растете. Затова решихме, че темата за излизането на международните пазари е подходяща за тази годишното събитие. Когато говорим за навлизането на международните пазари, повечето панелисти днес не споменаха Африка или Южна Америка. Защо не гледат към тези пазари? Защото всички ние първо мислим за Европа, където навлизането и правенето на бизнес е по-лесно. Ако сте базирани в България, Румъния или Унгария, например, и искате да разширите бизнеса си, е по-лесно да го направите в по-близките страни. Наистина, всички днес говориха за Европа. Понякога се говори за експанзия в Съединените щати, защото всички си представят голямата американска мечта. Така че, когато започнете пътя към международните пазари, по-лесно е първо да погледнете към Европа и след това към Съединените щати. И след това, ако сте по-големи авантюристи или искате да постигнете по-големи мечти, се насочвате към Африка. Но е вярно, че този пазар не е първият, за който се сещате, когато искате да развиете международния бизнес на своята компания. Какви са възможностите да се финансира една експанзия в момента? Откъде може да дойде финансовата подкрепа? Финансовата подкрепа наистина е важна. На първо място, когато искате да се разраснете международно, трябва да имате нагласата, че се изискват инвестиции. Защото не можете да стъпите на някой нов пазар и да започнете да правите пари веднага. Понякога се допускат грешки. Може да се наемат неправилните хора. Така че трябва в началото да се похарчат пари, преди да започнат да се възвръщат. Следователно, трябва да сте склонни да изхарчите пари, които нямате. В такъв случай може да е необходимо финансиране. В зависимост от размера на компанията може да се намери финансиране в Европа или в Съединените щати. На конференцията днес коментирахме, че ако една европейска компания иска да излезе на чуждестранните пазари и да привлече финансиране, в момента е малко трудно, защото големите пари са по-скоро в Съединените щати, отколкото в Европа. Може ли да бъде постигната експанзия чрез развитие и по-големи инвестиции в местния пазар? Винаги ли компаниите трябва да растат към външните пазари? Зависи от вашата ДНК и какво искате да постигнете в живота. Можете да бъдете голяма компания на вътрешния пазар.
Във Франция, например, има много компании, които се развиват на френския пазар, защото той е много голям. Близо 70 милиона души. Така че можете да имате чудесна компания, която работи само на френския пазар. Но ако искате да постигнете нещо още по-голямо, задължително трябва да растете навън. Всичко е възможно. Зависи от вашата ДНК, от амбициите ви, от желанията ви. Няма нищо лошо една компания да оперира само на вътрешния пазар, да се простира спрямо неговите граници. Но за хора като нас, за IBAN First, която предлага валутни услуги и чужестранни разплащания, в нашата ДНК е заложена идеята да обикаляме света и да помагаме на компаниите, които имат международни бизнеси. Това искаме да правим, така че за нас експанзията навсякъде по света е най-логичната стъпка. На кой етап от бизнеса предприемачите трябва да започнат да мислят глобално? Има ли някакви признаци? Няма точна наука за това, но определено колкото по-рано, толкова по-добре. Защото ако вземем за пример дори говоренето на английски език, ако останете само на вътрешния пазар и боравите само с местния език, ако всичките ви срещи и заседания са на местния език, тогава ще ви бъде по-трудно да превключите на друг език в бъдещ момент, за да станете по-глобални. Ако тази промяна се случи възможно най-рано, тогава е много лесно да се разширите в глобален мащаб. Мисля, че е добре да се принудите да мислите глобално, дори в началото да сте по-фокусирани върху местния пазар, защото ще е по-лесно да се свържете с хората навсякъде по света. На други места може да намерите неща, които ги няма в местния ви пазар, и тогава ще имате възможност да помогнете и на местния си бизнес, защото сте мислили глобално. Определено смятам, че е по-добре да се започне възможно най-рано, поне в нагласата на предприемача, че в даден момент може да предприеме глобална експанзия. И откъде трябва да се започне? Кои са най-благоприятните пазари за една компания от Източна Европа, която иска да излезе на външните пазари? В Източна Европа има много наброй малки държави, така че мисля, че най-лесният подход е първо да се отиде на съседен пазар и да се установи бизнес там. След това може да се помисли за периферните пазари. На конференцията коментирахме, че за България турският пазар е доста привлекателен. Така че има много добри възможности за бизнес между държави, които са в Европа, и такива, които не са. Добре е да слиза вариантите за бизнес в близки държави извън Европа. Можете да се възползвате и от факта, че работната ръка в Източна Европа все още е по-евтина от тази в Западна Европа. Трябва да се търсят и възможностите за бизнес между Източна и Западна Европа. Има много неща, които могат да се направят. Може да отидете на Запад, да отидете при съседите си, да погледнете и към периферните пазари. Навсякъде има добри възможности за бизнес. На сцената на конференцията споменахте, че в IBAN First не обичате границите. Кои граници са по-трудни за преодоляване? Географските и политическите или тези в нашите глави, в ума ни? Най-трудни за преодоляване са границите в ума ни. Най-добре е да се отпуснем, да си кажем, че няма никакви граници и да мислим мащабно. Ако мислим мащабно, ще сме способни да постигнем големи неща. Ако не мислим мащабно, няма да напредваме много. Най-добре е да смятаме, че Европа, че целият свят са нашите места за растеж и да сме готови да се развиваме навсякъде. Тогава ще видим, че всъщност няма граници, или че границите, които сме виждали, дори са възможности, защото можем да ги преодолеем и да помогнем на бизнеса да расте отвъд тях. И колко мащабно мислите в IBAN First? На къде сте се насочили? Определено мислим глобално.
Можем да отидем навсякъде с бизнес като нашия, който включва B2B плащания и трансгранични плащания. Миналото лято, например, бях в Япония, където имаме клиенти. Все още нямаме офис там, но със сигурност бихме се насочили нататък и бихме инвестирали там. Така че можем да отидем навсякъде и всъщност точно това харесваме в нашия бизнес, че можем да го правим по целия свят.